Господин Киров нещо ми показа така една доста добра серия за стабилна игра. Последния си мач хвърли бомбата на, така, на кръга. Можем да се надяваме, че все пак отбора ще оцелее въпреки всички негативни фактори по него. Ми, да, определено така стоят нещата. След моето идване виждам доста прогрес в футболистите. Благодарение, разбира се, на това, че взимах 3-4 играчи, които горе-долу вдигнаха класата на отбора. Да, добри резултати наистина. Равен с Литекс, контролната среща не е бръ, защото то си приятелски матч. Една точка от Литекс и 3 от Пирин, където наистина хвърлихме бомбата, но това е нещо нормално. Аз вярвам както в себе си, така в ръководството, така и най-вече в футболистите, които разполагам. Ще е много трудно, но не е невъзможно. Ако нещо се предснявам или имам някаква доза предсене, аз няма да съм тук. Разпомням, че ще бъде може в Габел, разбира се, след задължението бе в Съща Фунска слава, в Бургас. Победим от Боря в Бургас и на тази база на това, което разполага някакъв микс потенциал. Ами да, първо идва най-важният матч, това е утре матч с отбора на Струмска слава, един симпатичен и приятен отбор, който може да изненада абсолютно всеки. Що се отнася до матча с Янтра Габрово, да, там разликата е малка, определено, но не мисля, че там ще бъде рисковно, защото има доста мачове до края. Както те има да губят, така и да губим и да печелим съответно. Аз... Все пак те минават през мачовете задължително за победа. Всеки матч е задължителна графа, задължителни. Но аз им казах на моите футболисти, че в тази група специално всеки може да бие всеки, така и стана. Последния би първия. Прогресът, който се осъществява в нашия отбор е видим и съм убеден, че целта е изпълнима. Вие какво промените най-много? Тактическа постройка, мотивацията? Защото все пак времето не е кой знае колко. И за подготовка, и за укомплектоване, всичко се правеше в движение. Отбор изглежда доста по-мотивиран, доста по-раздава се на 100%, значит, което е доста необходимо условие. Вижте, аз не мога да кажа точно какво съм променил, защото предният тренер, който беше Диан Дончев, един доста добър, млад и прогресиращ тренер. Аз съм убеден, че върша работа си както трябва. Аз заварих едни подготвени футболисти, вече каква е била причината да не се случват работите. Не знам, не ме интересува. Но в момента мисля, че аз това, което го изисквам спрямо моите футболисти и това, което се получава на матч, мисля, че всичко е така, както трябва да е. Желание, битка, борба, агресия, това е най-важното за мен. Изпълняват го момчетата, резултатите са на лице. Какво е настроението в събота? Какво да ви кажа? Приподигнато е настроението, но аз им казах още на следващия ден или на първата тренировка след матча с Пирин, че трябва да сме здраво стъпили на земята. Предстоят много матчове, тежките първа предстоят. Мислех си, че наистина матчът с Пирин ще не е най-трудният, но уви не е така. Всички останали матчи ще бъдат много трудни, защото вече всеки отбор се съобразява с отбора на Нефтохимик. Говори се за проблем от организационно-финансов характер. Вие усетили сте нещо? Ми, това не искам да го коментирам, за в момента работите върват. Аз допреди 3-4 дни дадох около 2-3 интервюта така с ваши колеги. Мисля, че за в момента ситуацията е горе-долу стабилна. Има затруднения, не само в нашия отбор, всеки отбор има затруднения, но това, което виждам спрямо ръководството, виждам, че те се стараят, мъчат се и искат отбора да се спаси следващата година, да остане в втора професионална лига. Има ли се среща с феновете? Не, за сега не съм имал среща с феновете. Много е жалко, че е такъв град и специално отбор, като Нефтохимик се бори за оцеляване, защото за мен тези фенове тежаднеят и купнеят да са на стадиона. Те ще бъдат нашия, където се казва, 12-ти играч. Знам за публиката на Нефтохимик, че това е една от най-постоянната и най-многобройната публика. Да се надявам, че час по-скоро пандемичните мерки ще приключат с COVID-19 и стадион Лазур ще приветства своите фенове. Вие си никак ще фенове от Бургас? Защото казвам, защото последните години фенболотата не върви. Тук изключим малко наченки. Черноморец ще се бори за влизане в втори ешелон. Някакъв ми хвани, че в момента си още в втори ешелон и не може да остане. Но като цяло футбол Бургас не е това, което беше. Далече от най-силните години. Определено така. Аз ако се върна години назад като футболист, наистина разликата е много огромна. Играл съм на абсолютно пълен стадион на Лазур. Но за моето идване, какво да ви кажа, имах обаждане от Николай Маринов.
предложиха ми да поема поста на старши треньор на Нефтохимик. Поразмислих малко. Запознах се така по-обилно с обстановката в клуба. Знам, че беше много трудно и в момента не е лесно, но допитах се с доста футболни хора. Имаш някои, които ми казаха, че съм луд, че поем този отбор. Аз не съм луд, напълно нормален човек съм. Приех това предизвикателство, защото на Нефтохимик няма как да откажа. Надявам се, че това, което искам и си го поставям за цел, аз го виждам, че ръководството е зад мене и стои твърдо зад мене, така че да се надявам, че ще зарадвам феновете на този голям клуб с оцеляването на клуба. В чисто организационно, така, организационен план, обезпечение на тренировъчен процес, който е почтата? Обезпечение? На тренировъчен процес. Терени... Уникална обстановка. Ами, тренираме на Каблешко. Поздравление за хората, които се грижат за терена. Имаме перфектни условия за тренировки. Възстановяването го правим в хотел България, което е много важно. Една уникална спа, където футболистите могат да възстановят. От към екипировки и така нататък, мисля, че всичко е абсолютно както трябва. Футболистите спят в Несебър, в страхотен хотел, имат закуска, обяд, вечеря. Нямаме проблеми за в момента абсолютно с нищо. Ама си пожелавам да са здрав, както аз, така и всички около мене. И резултатите, които върват в положителна насока, да продължават напред, да им повече ползи за радост и Нефтохимик да оцелее следващата година, отново да е в професионалния футбол. Благодаря.